Опа! Дойде значи едно кашонче. Оп! Сега ще видим какво има вътре. Има чисто ново плотърче, сонар картограф, това има. Теготе. Сега ще му сложим една карта и ще чака новия си собственик. Какви сме работи? Сложена е картата, отворих го само за да мога да я сложа, защото все още нямам телепатични способности да ги набивам през кутиите. Ето, кога изтича, аз ще помня, но това вас не ви касае, аз мога да апдейтвам само. За да апдейтвам ми трябва да ми го пратите. Последната актуализация днеска. Картата си работи. Къде сме? Канала Варна. Това е България, има цялата и съответно и Гърция има цялата. Включително и Крит, примерно. Турция не се наслагва, че стане много голямо. Ето Южна Гърция. Ето. За бавно става, защото много бързо место, но когато сте в... Това е крайбрежието, това не съм сложил цялото море, разбира се. Само където е риболова, за сметка на това па се вижда перфектно. И така. Готова е машинката. Който реши да го вземе, ще имаме много добра машина. Там са документите, заводките. Всичко е както трябва. Ето това е Крит. И това е положението. Който го вземе, ще го ползва се здраве. Покажи там документ. Имаш и заводските документи, абсолютно всички, даже не съм ги отварял. Тук схемата за вграждане и така. Това е.